Продължава да расте броя на пациентите, които се настаняват в болница. Лечебни заведения в страната са на предела на капацитета си, а медиците от спешната помощ София изнемогват. Цялата система е претоварена, включително и колегите в болниците. Те също работят така на екзистенц максимума, така че наистина случва се от една до втора болница да се отиде максимум до трета на този етап. Ах, за какво апелираха лекарите? Струтище край гара Лакатник отново затвори пътя през Искърското дефиле. Как ще пътуваме през лятото? Ще въведе ли Европейският съюз зелени паспорти? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. София и областта са пред пълно затваряне заради коронавируса. И през изминалото денонощие натискът върху лечебните заведения остава осезаем. 7600 са вече пациентите в болница и днес броят на заразените е изключително висок. На този фон медиците от спешната помощ в София изнемогват. На брифинг тази сутрин те апелираха за спазване на мерките и обясниха, че са на ръба на силите си. Пълната картина за разпространението на заразата и мерките, които се взимат, включваме сега на живо Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Тревожно остава ситуацията и днес. Натискът към лечебните заведения също. 7600 души са настанени в болници, 612 от тях са в интензивни отделения. Над 4300 са новите случаи на коронавирус при направени 19214 теста. Така положителни проби са 23% от всички изследвани. Знаете, очаква се от събота в София да бъдат въведени нови ограничителни мерки, сред които са затваряне на детски градини, училища, ясли, както и заведения и молове. Но вижте още от думите на директора на Столичната здравна инспекция, доктор Данчо Пенчев. Броя на медицинските специалисти, които са положителни и са болни в момента на територията на София от 518 за 3-месечния период, за 15 дни са 163. Броя на контактните деца в детските градини и детските ясли е 2957. Броя на контактните ученици в училищата е 4131. На тази база и след анализ на ситуацията на територията на София град, експертите от Столичната регионална здравна инспекция дават тези предложения за ограничителни мерки. На този фон от спешна помощ апелират хората да спазват стриктно мерките. Причината е, че медиците вече са на предела на възможностите си. Натоварването към тях е голямо, а повикванията се увеличават. Само за последната една седмица повикванията за COVID пациенти са 1482, 129 са COVID повикванията за деца. За последните 12 часа спешните медици са откликнали на около 500 повиквания. 50 от тях са били за COVID пациенти. Само за миналото дежурство от дневната смяна за нощната са оставени над 100 адреса. От спешна помощ сигнализира, че се случва и линейки да обикалят една-втора болница, докато пациентът бъде приет, тъй като по думите им здравната система е изключително натоварена. Вижте още за тревожната ситуация в спешна помощ София. Доста пациенти се обаждат и по телефона, за да задават различни въпроси относно симптомите, относно лечението, относно тяхното състояние, или пък тези, които са си поставили първа или втора доза на ваксина, имат някакви оплаквания, също се обаждат да задават въпроси. Ежедневно обажданията, свързани с COVID-инфекцията, са над 100. Тоест нашите диспетчери в координационния център, освен че приемат всички повиквания, записват адреси и изпращат екипи, контактуват с пациентите, обяснявайки им, отговаряйки всъщност на въпросите, които те задават относно състоянието им. Да търсят личните си лекари за консултация, а не нас, защото просто ни заливат в момента, в който те говорят с диспетчерите, хора, които наистина имат нужда от спешна помощ, не могат да се свържат с нас и чакат на телефоните.
През последната една година екипите на спешна помощ работят при пълна мобилизация. На линия в столицата са около 25-30 екипа, но натоварването е прекалено голямо. Сигнализират от спешна помощ само за една година. Починалите са 9 души, като заболели също има. Цанка Николова, благодаря ти. А сега към Благоевград. Там 47-годишен мъж почина в дома си. Той се е вакцинирал преди 6 дни с ваксина от партидата на AstraZeneca, която следващия ден беше забранена. С още информация сега от Благоевград включваме Йорданка Бакалска. Добър ден. Часове преди да почине, през изминалата нощ, мъжът се позвонил на майка си. Оплакал се, че не се чувства добре и се задушава. Позвонил на телефон 112 малко преди полунощ. Веднага в дома му пристигнал екип на спешния център тук в Благоевград. Медиците обаче единствено установили смъртта му. Близка на починалия мъж, която се е вакцинирала заедно с него, каза, че той не е имал придружаващи здравословни причини. Директорът на РЗИ Благоевград, доктор Калоян Калоянов, потвърди, че мъжът се е вакцинирал в имунизационния кабинет на РЗИ Благоевград на 11 март. Той е дошъл на място без записване. Поставена му е ваксина AstraZeneca от партидата, която още на следващия ден, 12 март, вече беше забранена. Каква конкретно е причината за смъртта на 47-годишния благоевградчанин, предстои да се установи. Йорданка Бакалска от Благоевград, благодаря ти. България предлага създаването на компенсационен механизъм за разпределение на ваксините в Европейския съюз. Това става ясно след видеоконферентна среща между премиера Бойко Борисов с председателя на Европейския съюз Шарл Мишел и още петима правителствени ръководители от Австрия, Хърватия, Чехия, Словения и Латвия. Идеята е ваксините да се разпределят на база човек от населението и с осигурените допълнителни дози да бъдат компенсирани тези десетина държави, които разполагат с по-малко количество ваксини. Поставихме въпроса за неравномерното разпределение на ваксините, съгласно решението, което Шарл Мишел на 21 януари прочете и пред медиите, а ние на Европейския съвет всички гласувахме за пропорционално разпределение на ваксините на глава от населението. Нещо повече, взеха се решение и си спомняте, едновременно във всички държави членки започна вакцинацията. Кое наложи и как в последствие този принцип да се изкриви. Претендирам за това, че Европейската комисия ясно и точно тогава каза, гарант по качеството на ваксините е Европейската агенция по лекарства, а договорите и преговорите за доставки на ваксини се водят от Европейската комисия. Ние не сме участвали в одобрението на ваксините. Изцяло, нито в договорите, защото в момента и договорите не се изпълняват и се доставят по-малки количества ваксини и то доста по-малко количества ваксини, а иначе плащаме надежно. Не на последно место. Ние сме инвестирали в разработването на тези ваксини, които на времето ги нямаше, си спомнят. Затова, да не се връщаме назад, ние накрая предлагаме един компенсационен механизъм на база глава от населението и с новите 10 милиона, които има, плюс 4 от преди това, на Pfizer BioNTech, да бъдат компенсирани тези десетина държави, които имат по-малко ваксини. Родилката, която беше поставена в медикаментозна кома заради COVID-19, е починала. Преди дни лекарите в Бургас успяха да изродят успешно двете и деца близнаци. След спешно секция, бебетата бяха настанени в отделението по неонатология с отрицателен резултат от ПСР тест. В същото време в областта ситуацията остава тревожна. На 6 март 31-годишната жена от Карнобат е била приета в инфекциозното отделение на Бургаската болница в стабилно състояние. Тя обаче имала придружаващи заболявания и се влошила. Въпреки усилията на медиците, жената е починала. В същото време, настанените в болници с коронавирус в Бургас продължават да се увеличават. Към момента, заетостта на леглата за лечение на COVID-19 е 90%. Затова в онкодиспансера в Бургас се налага да разкрият две COVID-отделения.
При капацитет от 40 легла, 32 легла са заети. През ноември и декември ние приемахме около 10-12 човека на денонощие. Сега за това денонощие също са приети 12 човека в нашето лечебно заведение. Област Бургас оглави класацията за брой заболели на 100 000 души през последните две седмици, а от лечебното заведение са готови да разкрият допълнителни легла при необходимост. Нямаме случаи на върнати пациенти. Най-възрастният пациент е на 91 години, а най-младият на 27 години, така че за разлика от предишната вълна, тук наистина има едно подмладяване и все повече млади пациенти постъпват при нас. Областният щаб в Бургас предлага допълнително затягане на мерките от 20 март. Това включва затваряне на молове, фитнеси, ресторанти и детски градини. Решението ще бъде окончателно взето в петък. Кабинетът гласува 24 милиона лева, с които да бъдат купени 36 000 флакона от медикамента Ремдесивир. Месечната доставка ще е по 6 000 флакона на месец за период от 6 месеца. Анализът на епидемичната обстановка в страната показва, че имаме нарастване през последните седмици, както на заболелите, така и на хоспитализираните пациенти, което изисква прилагането на този медикамент. С неговото осигуряване здравната система ще бъде обезпечена с терапевтични възможности за справяне с заболяването. Ново срутище, този път на 3 км след гара Лакатник, спря за няколко часа тази сутрин движението през Искърското дефиле. Проходим ли вече пътят и има ли пострадали? Пряко там включваме Зоя Велинова. Добър ден! Добър ден! Около 5 часа тази сутрин над 200 тона скална маса и пръст са се свлекли тук на пътя, както каза ти на 3 км от гара Лакатник. Това е блокирало почти половината път, намесила се полиция. Все пак за много кратко пъти е бил затворен, а между 5 и 11 часа са работили багери. Ето виждате, последния от тях все още разчиства последните останки от пътя, но по принцип за леките автомобили движението почти не е спирано, тъй като те са били пускани през едното платно. Сега, преди минути, тук дойдоха седмина алпинисти. Те ни чакат и ги помолих лично да не работят, защото отгоре ще започва обрушване на скалите, т.е. почиства. Така че нека на време да предупредим всички, които искат да минават по този път. Никак няма да е първо безопасно. Вече ще бъде спирано движението, за да могат да работят алпинистите. И ще се пропускат на определен час колоните от автомобили. А за тежкотоварните автомобили над 15 тона, въобще пътят е затворен. Те минават през Ботевград. Още нещо важно, докато идвахме насам, видях голямо количество камъни по пътя. Така че той съвсем не е безопасен в това време. Има и още едно свачище, което е малко по-надолу, но то е по-малко. Две думи да кажа, че това, което наблюдавате днес и което снимаме, няма нищо общо с срутището от 29 януари тази година. То беше огромно, над 4000 тона. Тук ще се справят много по-добре, но причината за всичко това е преовлажняването. Изключително, виждате, и в момента вали ту дъжд, ту мокър сняг. Обстановката е крайно неблагоприятна и за разчистване, но няма как, пъти трябва да се разчисти. Това е основно. Още веднъж да предупредим шофьорите, пътя е проходим, но трябва да се изчаква, докато алпинистите работят. Така че ако нямате належаща работа по този път, по този участък на 3 км от гара Лакатник, не преминавайте. Това е към вас, колеги. Зоя Велинова за поредното срутище в Искърското дефиле. Благодаря ти. Силен вятър в северо-западна България. Поривите на места достигнаха до 80 км в час. С подробностите сега включваме Мирослава Георгиева. Добър ден! Добър ден, колеги! Жълт код за силен вятър е обявен в 13 области в страната. Поривите наистина на места достигат до 80 км в час. Няма сигнали за разрушени сгради и падащи покриви, но хората трябва да приберат опасни предмети от балконите си, които могат да изхвърчат. В община Враца няма данни и за домакинства, останали без ток, а някои реки излязоха от коритата си заради силните валежи. Ние се намираме във врачанското село Чирен, където тук реката отново е излязла и е заляла ето този мост, който виждате в момента, през който хората стигат до домовете си, но имат, разбира се, и алтернативен път. Тук има много къщи, чието дворове и мази са под вода. Очаква се към края на деня вятъра да започва да отслабва.
Благодаря ти, Мирослава Георгиева, за опасното време в Северо-Западна България. И сега за обстановката до момента в страната и какво предстои, ще ни каже Ева Кикерезова. Добър ден! Добър ден! Оправдават се предупрежденията за опасно силен вятър. Над 100 км в час достигнаха поривите в Пазарджик, около 70 в Дунавската равнина, в столицата около 60. Продължават и валежите от началото на валежната обстановка. В понеделник до момента в Северо-Западна България вече са около 50 литра на квадратен метър, което е повече от половината от месечната сума. Дъжд, сняг, силен вятър и виелици и днес. А подробностите след малко в прогнозата. Благодаря ти, Ева. Гледайте прогнозата за времето с Ева Кикерезова веднага след новините. И към останалите новини, прокуратурата разследва боя между ученички и последвалата стрелба в двора на училището в Дупнешкото село Яхиново. Вчера бяха разпространени и видеокадри от случая. Боят е бил предварително оговорен в социалните мрежи. Подробностите ще да разберем сега от Антония Сокалинска. Добър ден! Добър ден от село Яхиново. Боят между ученичките е станал в понеделник вечерта, малко след 20 часа. По наша информация, двете момичета са на 16 и 17 години от Дупница и от Червен бряг. И двете не учат в училището зад мен, училището в село Яхиново, а тъй като боят е бил предварително уговорен да бъде на неутрално място, така се е случил в двора на училището. Имало и около 15 до 20 души публика, които са снимали с телефоните цялото сбиване между момичетата, като не са се намесвали да ги разтървават, а дори са ги провокирали и мотивирали да се бият и да бъдат по-агресивни една към друга. На разпространените видеа се вижда и мъж с пистолет, който най-вероятно е произвел чулите се изстрели. Появиха се информации, че това е бил полицай или младеж, който в момента се обучава за полицай. И така той се опитал да разтърве момичетата. От полицията и от прокуратурата не потвърждават за сега тази информация, тъй като е образувано досъдебно производство. Вижте повече. Боят между двете ученички е бил предварително оговорен. Заснете от присъстващи техни връстници и още същата вечер е публикуван в социалните мрежи. Нито едно от момичетата, участвали в сбиването, не е от Яхиново, а местните жители са потресени от случката. Детето вика, бабо вчера вика, се стреля, вика ученици, вика отвонка. Това е потресаващо, защото си гледат. Как се бият две момичета и другите ги наблюдават, просто е, за мен не е нормално. И да се случва в училищно заведение. Всички с телефони ги снимат. Не знам в какво време вече живеем. На публикуваните в социалните мрежи видеа се вижда и мъж, който държи пистолет и вероятно е произвел изстрелите, които са се чули. Имаше такива бели перлички. От пистолет газов ли, нямам представа. Двете момичета и родителите им са извикани на разпит в полицията. Специалисти от детска педагогическа стая също разговаряли с тях. Училищни възпитатели от Дупница също ще работят с децата. Има едно задължаване да участва в консултации, обучение и програми за преодоляване на отклоненията, поведението, което ще бъде взето по отношение на децата. Работа с психолог, работа с педагог. По непотвърдена информация, сред наблюдаващите сбиването е имало и млад полицай. И отново към темата за коронавируса. Европейската комисия ще представи днес предложението си за създаване на зелени дигитални сертификати, документите, които ще помогнат да се възстанови свободното движение на хора. В така наречените зелени паспорти ще бъде посочено има ли поставена ваксина и на коя компания. За да се избегне дискриминация, електронните документи ще съдържат и доказателство за негативен PCR тест или за наличие на антитела. Всяка държава ще решава самостоятелно дали задължително да изисква сертификатите на границите си. Днес се очаква експертите на Световната здравна организация да представят междинния си доклад за ваксината на Джонсън и Джонсън. А руският препарат срещу коронавирус стигна и най-отдалечените региони на страната. На ЖП гарата в Тулун са посрещнали една от най-чаканите композиции – медицинският влак, в който ще се правят вакцинации. Тулун се намира на повече от 3800 км от Москва в Иркутска област. И макар, че при първото посещение на влака ще бъдат поставени едва 50 дози, хората са доволни. Старите хора имат много болешки и смятам, че те трябва да се вакцинират. Все пак е някаква защита. И ние да си поживеем още, а и да не заразяваме други хора.
Тулун е една от 15-те спирки на медицинския влак в Иркутска област, като за много от местата ЖП линията е единствената връзка с останалия свят. Вакцинацията се осъществява в специално отделен вагон. Използва се препарата GamCovid-Vac, известна още като Спутник V. За времетраенето на пътуването се планира да бъдат вакцинирани 5000 души. Освен да се вакцинират в композицията, хората ще могат да бъдат прегледани и да получат медицински съвети. По официални данни, Иркутският регион е сред най-засегнатите от коронавируса. Случаите на COVID-19 са над 50 000, а жертвите на заразата повече от 2 000. След 3 седмици влакът ще се върне в Тулун, за да може да бъдат поставени и вторите дози от ваксината на вече получилите препарата. За 10 години от функционирането си, медицинската композиция е извършила над 100 пътувания и е помогнала на повече от 135 000 души, показват данни на сайта на Руските железници. Последен ден от парламентарните избори в Нидерландия. Заради коронавируса в страната се провеждат безпрецедентни тридневни избори. 37 политически формации се борят за 150 места в долната камера на парламента. За да няма струпване и за да са максимално улеснени избирателите, те могат да гласуват без да излизат от колата си. Има и специална секция за велосипедисти. Хората над 70 годишна възраст могат да пуснат бюлетини по пощата. Социологията показва победа за Народната партия на свободата и демокрацията на премиера Марк Рюте. Ако това се случи, той ще бъде най-дълго управлявалият нидерландски лидер. Рюте е начал на страната от 2010 година и оглавявал няколко коалиционни кабинети. До оставката на последното правителство се стигна през месец януари заради скандал за детски надбавки. Тогава хиляди родители бяха заподозрени в измами и принудени да връщат пари. Русия се опитала да повлияе върху хода на президентските избори в Съединените американски щати миналата година. Това вероятно е ставало с разрешението на президента Владимир Путин, като Москва е работила в полза на Доналд Тръмп. Това се казва в доклад на директора на Националното разузнаване на щатите. В документа от 15 страници се посочва, че Русия е разпространявала подвеждащи или необосновани твърдения за потенциалния тогава победител Джо Байден. И още, целта на кампанията за дезинформация, водена от руска страна, е била да се подкопае доверието в избирателния процес като цяло и допълнително да поляризира американското общество. Русия отрича обвиненията, а по информация на местни медии, следващата седмица Вашингтон ще наложи санкции на Русия и Иран заради предполагаемата намеса в президентския вот. Атаки срещу салони за масажи в Атланта. 8 души загинаха при нападенията. 6 от жертвите са жени от азиатски произход. Задържан е 21-годишен мъж. Мотивите му все още не са ясни. Основната версия е расова омраза. Първото нападение било извършено малко след 17 часа местно време. Мъжът нахлу в салона и застрелял четирима. Час по-късно от полицията получили сигнал за обир в салон за масаж. Оказало се нападение с цел убийство. Нападателят отнел живота на трима души в този салон. Следващата му мишена бил салон за масаж на същата улица. Там била застрелена една жена. Тези жени бяха страхотни. Много е тъжно това, което се случи. Властите в Сеул потвърдиха, че 4 от жертвите са от корейски произход. В щата Джорджия живеят около 500 000 души от азиатски произход, което прави малко над 4% от населението. За сега властите не потвърждават дали нападенията са на расова основа. Пандемията обаче засили омразата към азиатците в Съединените щати. През последната година има скок на нападенията срещу тях. Преди дни президентът Байден заклейми атаките. Твърде често се обръщаме един срещу друг. Извършват се жестоки престъпления от омраза срещу американци от азиатски произход. Те са атакувани, тормозени, обвинявани. Превръщат се в изкупителна жертва. Но в този момент толкова много от тях, от нашите сънародници, са на първа линия в пандемията. А те са принудени да живеят в страх. След атаките в Атланта много градове решиха да засилят полицейските патрули в районите с преобладаващо азиатско население. Още проверена актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!